Антуан Стоянов с дебют с екипа на Ботев Враца, както и Давид Суарес в предни позиции, Бубакар Траоре, Даниил Кондраков и Даниел Генов. Тодор Янчев на вашите екрани. Състава на гостите. Набързо Артур Мота застава под рамката на вратата. Ойер Сариеги, Хуан Пабло Соломони, Лучано Скуадрон и Жорди Говея с капитанската лента оформят защитния вал на Зара Ли. В средата на терена Карлос Алгара ще си партнира с Стефан Гаврилов. А в малко по-предни позиции отдясно Хуанка Пинеда, в ляво Алберто Салидо, Сегундо Пачаме пък зад гърба на централния нападател Сантьяго Годой. Въпреки че в последно време двата отбора не правят най-зрелищните и резултатни сблъсъци помежду си, то на нас не ни пречи да си пожелаем да наблюдаваме наистина един качествен двубой, макар че ще стане въпрос и за състоянието на терена на стадион Христо Ботев. То и двата отбора имат своите аргументи и достоинства, за да предложат. С името на Антуан Стоянов е свързана и една от двете промени за Тодор Янчев за старта на днешния двубой. Другата е Давид Суарес в средата на терена. Доста сериозно влияние обаче върху играта на Ботев Враца. Не само в рамките на първите два двубоя, и като цяло имат хората, които отсъстват днес. Визирам Брайан Перея и Меси Биатомусока, докато маркираме първия удар на Чавдар Ивайлов, който попада в ръцете на Артур Мота. Лидера в атаката на Ботев Враца и лидера в отбраната на тима с травми. Не кой знае колко сериозни, но все пак такива, които не им оставят възможност днес да започнат и въобще да се включат в двубоя, и двамата извън групата. Футболистите в зелено ще трябва да се оправят без тях. Сега нарушение на Чавдар Ивайлов. Хуан Карлос Пинеда успява да се справи с Мартин Ачко. Възможност за Берое. Ачко възстанови позицията си. Това обаче ще бъде корнер за гостите в 20-та минута. Първия ъглов удар в днешната среща ще бъде изпълнен пред вратата на Федерико Бариус. За подобни действия на Хуанка Пинеда говорих преди малко. Много настоятелен, много пъргав, добре ориентиран в такива ситуации. Успя да спечели възможно за своя капитан Жорди Говея. Или пък за Алберто Салидо да центрира в наказателното поле. Говея в крайна сметка с подаване. Удар на Хуанка Пинеда, 1-0. Берое повежда в 20-та минута. Хуан Карлос Пинеда с основна роля. Първо за спечелването на корнера, след това и за отбелязването на откриващия гол в двубоя. Изключителна ефективност от Берое. Първият момент, в който достигнаха до близост на вратата на Федерико Бариус. Всичко бе използвано по най-добрия начин от гледна точка на гостите. Непокрит Хуан Карлос Пинеда на границата по-скоро на вратарското поле. Добър удар с глава, който не остави. Отново достатъчно футболисти в зелено, в близост до точката за изпълнение на Дуспа. Чавдар Ивайлов се засилва. Удар на Ивайлов. Ето я и първата намеса на Артур Мота. В обсега на вратара на Зара Ли, но все пак достатъчно спокойно и класно изчисти топката в ъглов удар, който е изпълнен. Жорди Говея чисти в предни позиции. Има нещо, което създава интересните ситуации, създава напрежението пред двете врати в първото полувреме. На двубоето това определено са статичните положения. Чавдар Ивайлов отново опитва да върне топката близо до наказателното поле. Пак обаче футболистите в бяло господари и на втори етаж, и при изчистената топка. Антуан Стоянов. Мартин Бачев. Чавдар Ивайлов сега.
Малко по-бавни действия от Антуан Стоянов, след това обаче прекрасен шпагат, за да отнеме топката и да върне притежанието на своя отбор. Суарес също се позачуди как точно да продължи действията. Чавдар Ивайлов получава отляво, опитва да финтира Ойер Сареги. Добри действия от Сареги. А след това Антуан Стоянов с отиграване, което струва ми се много показателно за това, което Боте Враца ни демонстрира в атака през първото полувреме. Пак младия полузащитник. Генов. Дали именно на класата и качеството в играта на Даниел Генов няма да разчитат Боте Враца, за да изравнят резултата. Отговора поне към момента е по-скоро не, тъй като друг е героя в зелено. Бубакар Траоре в 37-та минута изравнява резултата. След едно центриране от дясно, което до момента не създаваше проблеми за защитниците в бяло. Тук обаче движението на Бубакар Траоре не бе проследено нито от Скуадроне, нито от Саломони, нито от Ойер Сареги. Бубакар, че не е кой знае колко висок, Бубакар Траоре успява да нанесе много техничен и неспасяем удар с глава. Претенции за нарушение. Дилян Георгиев, изтекоха минималните 3 минути, които Венцислав Митрев назначи към първото полувреме. Ето го и финалния сигнал за тази първа част. Боте Враца и Берое се оттеглят на почивка при резултат 1-1. Така че ще започнем този път отзад напред. Първо със състава на Берое, тъй като владението също поне в първите няколко секунди на полувремето ще бъде за гостите. На вратата оставени без допълнително преразглеждане. Да видим обаче какво може да ни предложи Даниел Генов от свободния удар. Не е лошо, но не е и впечатляващо. Нека така определим удара на Даниел Генов. Всички на терена, включително струва ми си Артур Мота, очакваха изпълнение над стената. Друга бе идеята на Даниел Генов, само че тя не се получи по никакъв начин. Много често Артур Мота търси именно Хуан Карлос Пинеда с директни удари от вратата. След това обаче проблемите за Берое настъпват, тъй като много рядко топката бива продължена до играч в бяло. Тук маркираме засада при подаването на Хуанка Пинеда към Сейхас. Играч с номер 23 е бил зад гърба на последния бранител в зелено. Иначе Кевин Сейхас се позиционира в близост до Карлос Алгара и Стефан Гаврилов като тройка вече вътрешни полузащитници. Докато Джани Политино, който струва ми се все още не е играл с топката, ще атакува в ляво за Берое през втората част. Ето го Политино. Комбинация с Сантьяго Годой. След това наскоро с Джани Политино опита да превземе пространство. Гаврилов към Политино. Може ли тук Джани Политино да остави отпечатък върху развоя на двубоя? Връща малко по-назад Джорди Говея с остра топка, която е засечена града. Ето как. Докато гледаме гредата, след наистина доброто центриране от Джорди Говея, можем да регистрираме Хуан Пабло Саломони и Учано Скуадроне в ролята на централни бранители, докато Енцо Еспиноса вероятно в ляво. Много интересно, че Енцо Еспиноса държи капитанската лента в своята ръка. Не остана време да я сложи на ръката на Лучано Скуадроне, струва ми се. И в момента тича
към топката, носейки капитанската лента в ръка. Политино сега с далечен удар, който се оказва опасен, но спасен от Федерико Бариос. Видяхме много неточни удари в хода на двубоя. Този бе един от най-опасните, макар попаднал съвсем близо до позицията, която бе заел вратаря на Боте Враца. Франко Рамос и Енцо Еспиноса също с ролята на основни футболисти за Берое. За двамата аржентинци в хода на миналия сезон. Сега обаче по-скоро започва този като резерви. Какъв гол! Великолепно изпълнение! Ойер Сареги вкарва със сигурност един от кандидатите за гол на сезона, въпреки че говорим за едва началото на кампанията. От нищото Берое две минути преди края на двубоя има аванс в резултата. Какъв снаряд от Ойер Сареги! Пое топката на гърди и изпрати безмилостен удар в далечния ъгъл на Федерико Бариос. Единствено с поглед стража на врачани опита да бутне топката с още 2-3 см в дясно. Нямаше обаче как това нещо да се случи. А Ойер Сареги в третия си двубой в българския футбол бележи. За съм до край убеден, гола на живота си. Със сигурност е нещо, което изненадва, и то неприятно. Последен съдийски сигнал. Хосе Луис Ачиари ликува. Берое печели с 2-1.